Айде, гласете билетите и картите за проверка. Минавам след малко. Оф, много жега в този автобус, бе. Да, бе, гледай, няма нито един отворен прозорец. Да питаме да пуснат поне климатика. Извинявайте, можете ли да пуснете климатика? Много е топло. Какъв климатик, бе? Нали ще ми се свани врата тук цял ден да ме дуа? Ама много е жега, поне прозорците да отвориме. Не става течение и ще настина. Ама моля ви се, то направо не се диша. Ма ко ми се молите, бе? Не ми плаща достатъчно тук цял ден да стоя и да ме дуа вятъра. Той има няма 30 градуса, ич ни е топло. Ей, само капризничите, бе. Оле, аз ти казах да си хванеме такси, сега ще се вмиришим на пръч. Заради тая дърта чанта. Леле, Снеже, ма ще те убия, ма, що ни каза, че излизате? Сашанца и ти ли бе, как си бе на леле сладурчето? Снеже, разправяй, ма, никога не се обаждаш за кафе, ей, се по улиците те срещам. Ей, награбили сте турбите, май сте ходили на Кауфланта за намаления. Какво има, разправя, има ли нещо хубаво? Его Георги в къщи затворил се цял ден на компютъра, стои, хич ни го интересува майка му, че ще ходи до магазина да пазари и ще носи турби по 20 кила. Да, Снеже. Същият като баща си. Мързел. Човек не може да го накара нищо. Дай му компютъра, цял ден ще ти играе. Ще ви оставям аз, че път ме чака до този магазина и там горе. Айде, обажда се ти някой път за кафе, се ме лъжеш. Айде, Сашенце, поздрави на баща ти. Айде, чао ви, чао. Ей, значи, кое време стана, бе? Георги още го няма. Ей, значи, той хлапенце само да се пребере. Не знам какво го очаква. Иване, бе, къде е Георги, бе, знаеш ли? Днеска неделя, има домашни да пише. Какво ми се шляе той по улиците като бездомник? Боже, я да му звънна аз да го видя къде е. И, значи... че ни дига той малкото чудовище само да се пребере, значи какво го чака. Жална му майка. Иване, аз ти казвам, ще го накажа, без телефон и без компютър. Как така не вдига, бе? Абе, взел ли си и телефона то с малкия, бе? Ало, бе, Георги, бе? Абе, защо не ми вдигаш, момченце, когато ти звъни от първия път, бе? Какво ме караш да се притеснявам? Значи ще получа инфаркт заради тебе. Къде се шляеш? Къде? Как ще си? Къде? Какъв Сашко, бе? Прибира се веднагически. Дома ще имаш да пишеш какво ми се шляеш от хората. Нямаш си къща. Че ми ходи от хората. Да ми играел. Мъж за жени не ще играе още. Само да се прибере. Ще го оправя аз. Ало, мамо, абе, може... Не може, не искам и не трябва. Ама аз да пит... Не. Казах не и не. Мамо, аз набързо да питам не... Момченце не ме не разбраме какъв език говоря, бе. Стига да аз да питам набързо нещо. Момченце. Значи повтарям като папагал. Няма да се разправиш с мене, като кажа не. Мам... Не. Точка по въпроса. Значи... Ще питам тати. Тате, може ли да... Не, бъди питай майка си, нима питай мен изобщо. Стига де! Мамо, няма какво да облека за училище. Какво се разпищя рано сутрин, бе? ГВЗ такова. Какво си се разхвърлял тук навсякъде? Къде си мислиш, че се намираш, бе? Я се махни оттам. Какво си ми разхвърлял тук навсякъде? Да ходя само след задника ти да чисти и да оправям след тебе. Не съм чиракин, няма разлагувам. Като баща си същия. Как да нямаш какво да облечеш? Ето, ново, оня ден ти го купих. Какво ми се правиш на интересен, Още не съм си пила кафето, ти ми се правиш тук на дечко ми се правиш. Значи непоносим си. Георги, непоносим. Айде, обличай се. Аз ще се занимавам с тебе рано сутрин. Същия като баща си. До 5 минути да си готов. Абе, Георги, да си ми виждал ключове. Защо лежиш, бе? Търтай. Мамо, не се чувствам добре. Как така не се чувстваш добре? Нещо няма да ходя утре на училище. Няма да ходиш на училище или в никакъв случай. Утре 7:00 да си станал. Мен какво ме засяга, че не се чувстваш добре, бе? Мамо, гърлото ме боли и съм супер отпаднал. Гърлото те боли? Ами да, защото пиеш кола вчера студена и газирана и затова те боли гърлото сега. Аз не приказвам на шапката си като приказвам, да? Сега ще направя мед, лимони и сода. Утре тръгваш на училище. Аз извинителни бележки няма да пиша. Още нищо не са разбрали. Мъжете гърди, жените мъртви. Затрила чувстве, че бъдеш четвърти. За мен справя, не съм се спряла. С кого съм била и къде Ей, ти момиче, тук с мене малко Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Ей, тука По па някой чука Ей, ти момиче
Ей, брат, какво викаш? Каква песен слушаш, бе? Някаква хип-хоп рок песен, и аз не знам. Окей. Чувам само мамо, да чувам само Един круасан с шоколад, моля. Абе, ей, Дребус, що се претрещаш, бе? Ма аз бях застанал преди теб. Стига се прави на интересен, бе, малкия. Ама... Няма ама. Мърдай, че да не те набия. Тая пък Анастасия от 7 Б винаги се предрежда. Гледай. Ти пък си грозна! Маля, яла тук, бе, дрисля! О, ядай! Мамо! Кажи, може ли пари за дюнер? И получаваш дъвка с косъм, да ми се мащаш от главата. О, стига-ле! Мамо, може ли 5 лева? Не. Ама... Кво ама, бе? Какви 5 лева? С баща ти знаете само да искате, ама никога няма да ми помогнете с нещо. Кво ма гледаш като бухал? Изчезвай ми от главата. Само дай. Мамо, искаш ли помощ с нещо? Не. Аз ще се оправя сама. Не ми трябва помощ. Сигурна ли си? Да, бе, Георги, сигурна съм. Ама 100% сигурна. Ох, бе, Георги, да, не ме карай да повтарям. Сигурна съм, то не е много. Ще се оправя. Мамо, как си? Какво направих пак? Въпросът е какво не си направил. Стоиш цял ден и си ровичкаш на този телефон. А аз съм мъча като грешен дявол. Как ми тъй срам, бе? Нали аз те питах? Никой не ми помага в тая къща, никой! Като чиракиня съм, като чиракиня. О, госпожата! Георги! Здравейте, госпожо! От кога не сме се виждали, бе, моето момче? Откакто завършихме. Такова, ами ти? Как си, бе, моето момче? А майка ти как е? Такова, ами ти прочете ли книгите, за дето ти оставих за лятото списъка? Прочете ли поне една книга? Нищо не си прочела, а? Ще те видиме ни на 15 септември, като почнем. Хубаво. Да поздравиш майка си, да? Добре, ще я поздравя. И да й кажеш, че имаме родителска среща на 1 септември. Ще събираме пари, да. За какво? За учебници, за какво? Да, айди, Чао, моето госпожо. момче, айди.